Това част бъде. Част 2. Може да припадне хубаво. Това за мен е някой. Абсолютно. Чичо, чичо, ке ти играм пиченк, бе чичо, чичо, ке ти фърлам бю. Пъндиш, пуши го поне 1080 на 4К. Не, това е на 5,3К. Много си древен, бе. Просто за Вало да има футаж да еди това пича. Абе, бе, тук ще получи комоцио след малкото, ако му кажеш, че трябва да прави втори филм. Сватбата на Пешко и Синорел. Най-после някой да го оцени това. Добре, това не е много забавно. Защото замириш на лайна, бе. Пак се насрал, бе. Бе, не съм, бе. Аз си признам. Знаеш, то винаги, който пита, той е виновния, бе. Така ще кажеш. Кой полуши, той отпуши. Аре, бе, режисьор. Ето бе. Стиги, ти си вас. Неприятно. Важи, какво е? Пат е хубаво, бе. Само статуите, не. И оградата е И статуите са хубави. Оградата е малко печелна. Ще ми пам гащи, бе, много по-приятно. Аз ще фиша, като ти приближиш, сега ще очи тия така правят. Ти е фиша ли си го? Браво. Аре, ти може, само ще го ставя. Браво, бе. Снами фото, бе. Снamo много фото, бе. Би знала, бе. Би му майката. Мале. Аз снимам за National Geographic, така че... Свещи, бе, това бе решка срежа, бе. Викат полиция. Свеща, ви. Виждате ли ги прескочи кобилата? Най-приятното нещо е да пушиш цигарка горе на покрива. Това съм го правил. Топ. Ето го влизахме, ето имаше дупка. Си влиза. Курва. Мишмаш. Тук е бандата. Мангал си е пуснал след обедните вайб. Абе, вак, чекаме там фото. Ама елата. Чай, скочиме там, бе. Абе, скачи ти. Бата точно направо. Аз го снимам, да е. Ево, бе, мишки. What the fuck is this? Your mama's butthole. Тебе ли ще те снимам, бе? Кажи, бе, турист. Комар. Кумар, ей, Зеленски. Къде е гъза, бе? Ето го гъза. Къде е какъв е този секс турист, бе? Неприятен. Бе, неприятен. Какво ме гледаш, бе? Я се покажи себе си къв си Зеленски, Като мангали на Assassin's Creed. Между другото е това там също изоставено училище, ма там не съм правил. Не е натам посоката, според мен, направо. Абе, те мухи, ей. Ти мухи, бе. Нали знаеш, че мухите ходят само по лайна? Не, ти си много Ало. Какво става? Па ние ще го разхождаме с тук в вложенето и специално се чудим какво да правим. От тук ли, бе? Бах ти маймунът си, човек. Цаките даун. Чакай, че ще поиска помощ. Нали знаеш, че пикае в момента. Бе, остай си отвънка, бе. Опа. Аларма, да. Аларма.
Има суд! Цали го. Някаква фейкова аларма. Живи сме. Не значи му се. Пуснаха ни алармата, аз си свалих Да, те ни я птиците. пуснаха ни, да, дистанционно Това ни не я значи пуснаха. има се. Да, Това означава, че има аларма. Алармата може да пищи само. ето там пищеше. Сашо се надриска и тръгва да бяга. Ей, си забрави бирата. Ей! Това беше Любака, аз Да, съм да, бирата през цялото време, може да се види на Ти клипа. не трябва да бягаш, когато алармата, защото знаеш, ще разберат, че си ти. И сега ще бягай. Аз му си подам бирата и чувам. О, ние нищо не направихме. Бяхме на балкона. Ето го Стивен с мен, виж той. Имам го как е седнал там. Реално аз не съм бил виновен. Това ние си влязохме, аз си седнах, изчаках те. Бяхме на Бягай, ей, си Къде забрави бяхте? бирата. Ей! балкона бяхме и просто тръгнахме към вас, нищо не сме правили. Не сме пипали дори аз. Да, ама идеята е, че ние като влезнахме, то беше странно, че ти влезна и не активира алармата. Аз влезнах, ти седна и тогава се чу това. Може. Его ето индиец тук, белия. Съратник на... По индиец, бе. Ама как знае? Тази вила там също е много яка. Коя бе? Да. Била е дискотека на времето. Пах ти огромното игрище, човек, ти луд ли си? Я виж там. Брат. Копеле, нищо не чувам. Заклевам се. Аз не знам ти как се чуваш. Ще викна мутрите. Защото си малко тежък за него, майка ти дела. Аз да смееш скача, брат. Айде! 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 Аз не опирам. А не опирам, а? Да, бе, той аз спирам. А не опирам. Ще отиде българите. Е, буквално. Реално сега би трябвало да бъда неподвижен. О, бати, издъних си краката на това. Дали сега ще спечели днешния тотем на седмицата и няма да го върнем. Андори да му влезнам в газела. Викай, това е профър контент, братетка. Рибърс порк. Ето, тук силово набиране. Давай! Браво, бе! Ташачите са много добре. Благодаря, че опитахте. Ей, това са хора. Има един мачички, ако се включим, брато, че... Мяй, ама с батут. 4 да колко ще Да ми се обаждат хора, бе. Ами аз спри си звука, бе. Нямам звук, ти чуеш. Спри си вибрацията тук, бе. Ало. А, не гледай колко. Ало? Микроша на коло. Добре, айде кажа. Да, бе, да. Неки дълги пасове. Айде да изключим телефоните. Аре без жени повече. Аз ще говоря на Вики. 3 на 4 бати На Вики. Да, бе, трябва да ни прати По една бира в фактура ръката, по си имейла. каже, да, горе спанеца му отичи се. 24 век. Те имат Дай на Люби да скочи. Стига бе, аз имам точно лев и 20 има някъде. Ей, тук не бе. Дали имат нещо да също. Което е тук? Това е малко по-хит. Глухи хора. Пак е бе. Бах ти турбо индиец, чакай малко. Чакай малко бе, чакай бе, чакай малко бе. Чакай малко ти казах, успокой се. Ама искам да те видя аз, не може, няма да снимам. Успокой. Последното нещо, което не спай да умреш. Ето не беше ли клипче, бе? То не беше ли клипче, бе? Пиших този каратер тук. Бе. Там, бе. На GoPro ще бъде толкова slow мощното. Slow motion.
точното. Та искам да го видя. самолет ще се пусне, те самолет ще се пусне. Не, не. Ще блъснат, бе. Жалко. Аз съм Зеленски, педерас украинец. Браво, бе. Нека като Елтън Джон педерас, бе. Не, Елтън Джон педерас. Ужас, едно съм от нея слепи. Та част Владо ще изреже. Владо гей. Гей. Я му го кажи пак. Владо гей, това ще го реже. Мале, какъв е че ти направи са. Oh shit, I'm sorry. Sorry for what? Our daddy taught us not to be ashamed of our dicks, especially since they're such good size and all. Yeah, I see that. Your daddy gave you good advice. It gets bigger when I pull on it. Sometimes I pull on it so hard, I rip the skin. Well, my dad taught me. Няма захар, няма нищо. С стевия е направена и е по-добра. Няма играта вече, че за мен колата е кола зиро. Обърна резбата. Да, буквално съм шугар гей. Аз по принцип не пия вече такива с захар никакви неща, така че не съм някаква константа. Ма от без захар, 7-Up няма никаква разлика за мен. Има някакъв aftertaste, нали, ама като вкус с захар или без 7-Up е топ. Фантата без захар мисля, че е най-доброто нещо, защото няма никаква захар и няма никаква разлика в тест. Човек, фанта без захар не знам как се го направи. Все тая, смисъл. Просто нямаш калориите и пак е шит. Според мен е правена авторовър. Чакай, че аз си снимах хуя. Ама това са пускири, аз съм... Браво, бе. Да, бе. Има го? Искаш ли го? Това ще се разпадне. Айде не. А уния къде? Стилян е преупреждаю. Брат, аз бях на 1 сантиметър от него. Мое... А оновата? Кой онова? Какво ми сочиш? Кой от всичко? Дървета. Нямам представа. Искам да бивате по късен мисля, че вече в момента е твърдо бива. Да, мисля, че не съществува. Неприятен тип. Но може да е съществува, искате мога да видите. Тук ще фанем кърлежи, сифилис и още нещо. Те не имат телефон. Сифилис откъде ще фане? Няма телефон. Между другото, what the fuck, бе, брат? Какво стана? Нищо, 2 кърлежа махнах. Как кърлежи, бе? Кърлежи, да. Абе, не са кърлежи. Знаеш как изглежда? Точно така, както го видях, брат. Много добро описание, бе, също. Как изглежда кърлежа, точно както го видях, брат. Какво ще ти обяснявам как изглежда кърлеж, бе? Нали имаш кучета? Ти се е без с олио. Така. Дебелеш от това. Не. Кажи да изкажи се сега, не е какво. Не би трябвало, не. Не. Защо? Какво значи не? Това е много добра лойка. Окей, някой си слага олио на хуя и те е бе. И ти как ще надебелеш това? И олиото се абсорбира от ануса ти, от червото. Ама ти колко олио ще имаш на хуя и колко ще бъде Той ще му абсорбирано там? изтъква пишката и той ще си лее още и още. Няма, Защото ти бе! ще крещиш от болка и той ще Ама излезе няма, накрая бе! ще те напълни, Ама не, бе, не, бе! Горе с олиото. След няколко ще направиш вакуум, ще направи и ще има такова. Не, бе, натурална лубрикация ще има. 1 грам олио е 7 калории. Добре, ти колко ще сложиш на хуя? 20 да ти е хубаво. Как 20, бе ти? 20 грама. Ще не го обърнеш е така, газа да му е в... да сочи към луната и ще направи да го напълниш с олио, да го прави толкова. Как ще прави? Как ще прави? Ти ще го изсереш, защото това е клизма с олио калиакра. Ма това попива организма, попива... Ама няма, какво попива? Ти ще го изкараш? За калиакра няма май.
Item level 1. О, да. Фенди, къде са кебабчета? Use item. Press X. О, ето ги там са. Press X. To use item in us. Това е много Любах has us. Destruct item with Y. Какво правиш ти, бе? Аз май ще се Браво, Я свирни, бе, свирни. Не, чакай. Остава тук. Гледаме спринта Формула 1, брат. Чай да дигна яркостта да видиш. Гледай какво става. Еги, това са механиците, не Red Bull. Yes, Опа. Опа. Човек, да, биха ме, много е ръждясал. Его е това. Готина путка. Любак, това не беше ли 12 годишно момиче? Това беше по-старо. 12 годишно отлежал, бе. Това не е ракия, бе. Ти не заслужаваш. Отлежал. Господин съдия. Спокойно, ако ни бъсна, че си търсим правата, имам видео. Любака просто ще направи някаква симбиоза с неговия задник. Това там качулка или е джоб за хуй? Не бе, момче. Колко си имаш, бе? Люби комар. Ти си комар. Това го плащам аз с моите удари. Люби, ако пиеш тук, ще черпа една пица, брат. Сипа солната в ануса. И оцет, за да направим една химическа реакция. Анална дефекация. Вместо болден бенкръпт сме болдинген бенкръпт. Точно така. Путкен. Ох, Сашо, днес ще се работа. Къде стигаш, бе? Къде в къде, бе? Къде? Защо, бе? Мляко ли пи, бе? Не, бе. А какво пи? Днеска не съм сутринта, аз преди сутринта действам. Не си, знаеш, че ще ходиш с 15 коча и един кенеф и не си сел днеска. Ама ти го говори това на стомаха и какво искаш да си бъркам в ануса? Брат, много добре знаеш как може да те гръне стомаха ти. Не. О, не. Аз Фибела и Монстър няма да пия пък. О! По-малко, това даре. Сега гледам, няма кържи за момента. Де си коментира и ходи, бе, бате, правиш тапа, бе. Аз ли, бе? Да, изчи камера. Давам ти я. Браво, бе. Айде, давай. Ма ти сериозен ли си, бе? Айде, бе, Стилян. Това е по-леко па ти, бе. Давай. Къде? Тук е. Брат, не си заслужава. Кое? Ако паднеш, Сашто ще го има заснимал. Айде, иди бе тука. Не бе, с рад се ходи.
Не е рейд визу. Ще го щупи. Неприятно си. Ще видиш един автобан, където си снимали пизмане. Да. Следващия път, като отидем там, слагаме Ела ти пушката. с QR код, както на видеото си. Кажи си. Чиче! Айде Защо? стига. Защо това ти е любимата дупка тук? Защото с теб влизаме в нея. Достатъчно е. Напълно. Да, това е. Аз ще нося. Да се разходи сам мързава, бе. С камерата, бе. Я дай направо една. За нещо ми взима камера. С това фенерче не му помогна, бро. О, ето го, О, ето го, ето го. Спайдермен от елит. Абе, ще влезем, бе. Ще вижте колко са ми забавени са. Елитна. На Кен Бира в момента главата ти е Кен Бира. Не е главата ми. Той е глава, това ще го едите. Дебел съм станал. Чакай, ето държи. О, мале студа. Не, брат, бира и фенер. Владо, изобщо не е потно в момента, даже се вижда залата. Аз им чуш, че съм създаден за това, брат. Да си кажа пърли бол пръчката, бе. Свия да е по-късно, да е по-бързо. Точно като мен. Давай. Ако някой падне да го снимам, брат. Ай, купан. И там е файнал бос. Дай я нещо да също. Това тук цистерната е била тук. Аз сам го видам. Не, няма смисъл, там е също. Стига, брат. Няма смисъл всички. Да, че аз съм в камера. Камера ме. Повтори.
Вие обаче взех му камерата и пак снимал. Какво се случва? Не, това няма да бъде. Тук на камерата, не на Няма да бъде. Уведомява. Този получиш няма да идва при мен. Ще седните как просто се извиняват, че лъже. Women in nature. Men in nature. Дук. Гледаме, ние минахме с газото, но нямахме фенер. Тук сме в хубавата пещера. Деветашкото агне. Забранено е за пешеходци. Чувам как ме викат педалите. Моето племе. Педали. Ето ги е там, сега ще ги застирам с пушката. И съм му сложил Horizon ловка, така че няма значение какво правим, картината е файн. Е така, мога да снимам. Вижда се капут. Виждаме нищо. Мога да влезем, бе, може да влезем. Спокойно, бе, това е нашия лекар. За него са воя и може да влезем едно и също. Между другото имам трипутка, може да си направим Бати Найт. Да, бе. Ма то GoPro-то на Low Light предполагам, че ще гарбиш в момента, но... Как се отразява яко. Я после пак ще минеш през тях. Ще на инвалиди. Видиш ли я? What is this? Какво е това? What the fuck? Is that ice? Каква е за това? Вода беше ги бълките. Виж ги? Да. Мамърци. The fuck? Реално. Ако сложа тук трипутката и ни снима на фона на това, ще е яко. Това ще е много яко. Тук в лайната, ама в лайната така е, бате. Няма да видим. Някаква симетрия. Аз светни там да видя. Какво? Еми, давай ето го. Вода, не чакай малко.
А фенера да го сложили? Ми по-скоро без му по-найно. Я го виж... Нашия скален катерач... Ама той къде отива? Отива да почапа малко в езерец. Вик ще го има на Twitch. И сега ще го има на Twitch. На 24 FPS, любимото ти. Не бе. Пусни 60 кадъра за слово, като се пребива. Йо. Момчета ще го катерим. Да, дай. Отишва два пъти на катера, али не може. Не, моите няма да бъдат. Така са децата, че А защо не му дадохте фенер сега? И сега какво? къде знам, че ще мине ведно, да мисля, че ще потъне за това. И какво? Добре, сега ми се иска и аз да го направя. Так, просто е половин сантиметър вода. Защо? На мен на такова ми прилича. О, не, 1 сантиметър вода. Поне 2 сантиметра вода. Как си направим снимка и вода, после ще бъде отзад. По-да направя така. Аз за мога клекнем вода се вижда. Защото ако сме прави, ще го закривам. Точно към... А Владо ще види ли? Нямам представа. Аз не го виждам в момента. Реално мога пусна фенера към Владо на свет. Чакайте, просто трябва да не мърдаме. Трябва да застанем и да не мърдаме, за да може iPhone-а да схване Long Exposure. Не вам уверен, Влад. Па вижда се, бе. Я да инспектирам. Като някакъв Исус Христос елате, защото е мръднал копелето. Я гледайте към камерата. Ще стане. Сега ще бъде, ти си превъртел тук, бате. Май стана. Вал беше паднал. Почти. Бате, се е някакъв призраков. Мале, iPhone е бах ти траша на найт снимките, бе. Добре, има ли някой стопки да пробва да Владо снима? Владо, от едното 6 колко е тъмно? От едното 6? Да. Сигурно 4, но после не е къде се То проблема е, че после като няма къде да се хванеш. Ама лампата не сочи към нас от тази да си. О, ето бе. Браво, бе. Много са зле, бе. Нищо без ще те фотошопна. Зов, А няма ли да пробваме с това от телефона? Трябва да му махна експожера просто. Ами боли. Момче телефона, готово. Боли ме такова. Не ходим да видим. Каквото имаме, това е. Защо толкова малко е отворено за туристи? Отворена никой не ти забранява да влизаш. Просто в периода между октомври и април се множат брилите ти се ебът. И като дойдеш ти ще Стефан Вазе. И като дойдеш да ги светиш топлина, не им се ебет. Махам се сега. Само последен штрих, глава. Не, аз виждам, защото лампата сега да осветява и се вижда. Идвам Владко. Мале, аз как се проверя само един чертобург имам, бе, станах на проститутка, бе. Стиви ти джоб, нали? Чичо ти Чичо ти Ходиш ти по вода, мате. Аз мога да мина после. А как е? Мисля, мокро ли? Топ 10 тъпи въпроси, бате. Добре, айде го ставим при лопта се бъд. И си пълно сила. Айде, фишката.
Това е по системата. Заебано. Не бе, пак ли тясно на моя поглед? Не бе, тук е файна, ба. О, тук става споделно, значи. Тук има скални Хромозоми. формира. Скални педали. Като не съм свидетел, не се чувствам толкова стих нещо. Как свърши тук, бе? Я гледате нагоре, брат. Как е там? Я свети малко да навръх. Стикъл. Не знам си кой вече много фабрика. Покажи как се запазват националните съкровища. Ей, то верно, аз не видях, защото много се пазва. Лизографисано и всичко такова. Гол. Виж нагоре колко високо. Сашка, как се кръгат? Мале, много красиво. Измръзнал съм, ама... Значи дай че сега ще пукне скоро. Как ще стоят като си всяки баба? Студено ми е на краката, нали? И аз подгизнах. Стиви нищо няма. Али бе, там е залата. Защо ме се то няма? Да бе, доръчно се. Да. Не, да, било не съм. Не ми дойдохме от тук отпред. Почехме ли да си... Чай за малко да получи инфаркт, бат. Просто човека с Венера да заповяда първи. Чичо ти. Как го направихте това? Ще свети малко. О, тук е много тесно. Петър. Ето го Петър. Пьотър. Ма, аз съм толкова нисък, че мога да ходя по 60 правен, брат. Бах ти. Как мога да си включа да Венера, бе? Ама, бе, да. Свети Петър. Тук има дива свиня. Ето я дивата свиня. Включил се е по пук. Ало? Ало. Ехо. Ето да. Ето вид не. Този епизод на Римляните няма да бъде излъчен подобаващо, но... Може някой да Да, не знам как ще го излучим това на деца, как ще го монетизираме, като ти снимам, как само покажеш. Цензура всичко. Всичко пикселей. Всичко пикселей. Пикселей, всичко дисторт. Да, и ще го гледа прилеп. Защо му купуваме неща на ония предел? Ами ти ги купуваш и после се питаш сам. Или по-скоро ме питаш мен. Което ме кара да правя такива неща. Що така бе? Какво правя? Аз си мисля, че ще го зарадваме като 3 годишно войно с това. С Йоникът. Да не е тъжен просто, да не е сач. Това нещо му харесва подарък. Сега ще видим. Благодаря. Намерихме бездомен циганин. Дадохме му Йоника. Сериозно ли намерихте бездомник?
Сега предпочитам румбата пред вас. Я дай тук, бе. Браво, бе, браво, бе, браво, бе, браво, бе. Ти си, бе, ти си, бе, ти си, бе. Може ли, бе. Да не я щупиш. Снимай се. Няма да крадеш обак. Снимай се. Не го искам, дръж. Безполезно за мен. Ще го продам. Ще го продадеш? На битака. Дай якото на Пешо. Опа. Не е добре работа. Пичове, извинявам се предварително, ако смърдя. И потегляме към небитието. Той няма пешка. Чай му чутна тогава гложене аз да вода. Няма да вода аз че Пешо. Макар че му отделно да карам. Няма карам отделно. Кара ми се брата, ма... Това вече го записах. Това вече го има. Колко лично ще има рума да бъде? Спой със себе си, да. Ойде! Айде! Добре, после една. Начаваме, приятели! С 5 пъти зум. Народна песен на Гложене. Но ето Стилян сега прави първото причастие на скарата. Гаси тук птичко матър. Браво, бе! Я не кучето ще бе! Нищо му няма, бе! Айде, бе! Стига, бе, ще си мърля. Майка му дева, бе! Има с цели 3 пиксела тук. Стиви, това не е ли много високо, бе? Скарата. Айде, Facebook Live! Айде, давай бабе. го, бе! Айде! Браво, бе! Ето, на здраве на цялата компания! На здраве, момче. Руме, добре си, бе. Да не загуби песен. Ще дойдеш и ти. Добре дошли в аквариума. Ето го. Тук сме. Да плува. Кефи ме как като зум-аутна и няма светлина. Оправам го има. Не, бе. Браво, бе. Туту. Браво. Аквариумът стана малко по-осветен. Ай за фотосинтезата. Дискотек. Опа, да видим, има нещо за ядене. Такива чета една лютенечка, добре. Да видим нещо във фризера. Има някакви хубаво. Не, има кафенца също. Трябва ми грин кола също. Какво имаш предвид? Черешо. Грин кола. Вкусна черешо. Мила. Ти ми лопащи швеците. Ама, оставай, да. С камерите. Аз съм един с камери. Индиана Джонс. Да, ще намолят. Да, ще намолят. Майка му те.
Духай, курва! Браво, бе! Браво, бе! Лапай топките, лапай топките. Че сме тук. Макс, Verstappen! Това за мен е, това дилдо не моля да скажи, че ми е дилдо. Това е за днес, като се насереш. Ще ли салата? Има ли някакъв прик са просто, че... корн батен, yes, браво, бе! Браво, бе! Черната нинджа! Това вече ми не. Бате още един чорап. Не, гащи бате, какво става, брат? Браво, брат. Браво, бе! Обувай ги, обувай ги! Ево. Браво, бе! Абе, не по мене, бе! Гледай го, пичавате! Какво става, бе? Що ме уля, бе? Гълтай, бе! Еврогей! Гълтай! Пак ти Еврогей, Чернобил! Получила на камера как се дава, Иван. Това е Костадин Костадинов в повече. Теб няма те полива. Само Сашо. Мерси. Не, това настояли е. Сашо свети да видят такъв е. Хубав Не, е. това е брутално. Хубав е. Благодаря. Няма проблеми. Това прече на ковчег. Да. Така е. Да. Зависи го в газа. Осман Пашават. God damn, that shit is cool, man. Това е топ. Много благодаря, скъпи ми приятели, оценявам го. Колко? Личи, че го оценявам. 11 от 10. 9 от 11. Тук съм с братята. Има цигани. Ето ги. Чакай да включи инспекция. Малето се става, Тука сме. Пали, Ето скъсахме плика с парите. Духай. Духай. Да, бе, знам. Това е дух AI, бе, брат. Дух AI. Така ли? Да. Ама сега ти отразаха не. Плюшита шапка, плюка. Владо. Нали имаш After Effects? Мина през фирмата. Спокойно, чакай, бе! Чакай, има гаранция, бе! Спиди ми го доставиха така! Айде! Значи тук има масло, тук има картвас! Това са Какво е това? Вече не се извините. Това геймърска клавиатура ли е? Всички песни. Виж, че ти зашъл, виж какво пише, бе. Къде съм? Майка видео. Много е... майка видео! Виж къде са сложили шифта, бе, брат. Много интересно.
Има овце и ние сме на беседка, която стълбите са капут. Ето. Значи това е пилови ден първи. Ужас. Скандал. Какво става, бе? Ай, комши, ела да оправиш овцата, бе! Не ми елай тук, ела да оправиш, тук се стъкне. Апдейт. Овцете не мърдат и си лежат и песовете ни гледат тъпо. Пс, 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 пс. Много си намръщаме. Ей, браво, бе! Браво, бе! Браво, бе! Ще крадна овцете. Ще ги крадна. Ох, го е то канапето. Бате, погледни какви вайбове. Мъркаш, бе. Добре, бе, аре, пийте си, защото тук, бе. Какво заседнахте? Дайте... Защото е месянка тук. Мени форвард, парото викаш свършили. Бах ти вайбовете. Да, една пиратка само. Ето, хубаво е. И хляба, боба. Айде, сезон 2 на овцете. Айде. Айде да песалата, айде тук. Айде да дойде, бе. Айде, че съм отворил. Айде, че съм се сето го зума. Бате, ако се направи селфи с коза, ще анулахме всички болести. Ело е топес, там ни лаеше. Нещо се прави на ген. А, и той пасе, бе. Да, яде от Какво пасе, бе? Майка му, дел. Толкова ли ти плаща, да, бе? Браво, бе. Браво, бе. Тук сте пантомани, бе, чиче! Ела тук, бе. Ела тук, бе. С моя внук, бе. Бегай ме шефа на гитката, бе. Махи се. Ще фърля гитката. Много си неприятен с теб пантомани, бе. Анцо го е педал. Браво, бе, браво, бе. Абе, браво. Кучето, бе! Кучето! Бате, седна ми си срана, бе. Майка ти дева, бе. Абе, пръдна ми дева с главницата, бе. Преди тя. Абе, бе, от тук, бе, чичо, стига мога, бе. Откажи се, бе, приключи. Копеле, ще му щупиш възглавницата. Ще му чупа възглавницата. Наркоман. Наркоман. По ваше време от кокъл ли се прави възглавницата, бе, чупа, бе. Ако можете да го и... Дай го и го пълни. Е така. Пияница, лаги си на леглото. Абе, пак си тук. Ето ще путна живи. Гледай го и това българ гей. Не, ще умрем. Ще умрем. Кой ми е поканал тук? Ще умрем. Чичо си, ман. Защото Лубака реакшн. Лагай си, бе, нали си лагаш за Ми опитвам се Не. Що ме направи гей, бе? Дай би си регно. Не, ме на това е. А, ти гей. Ей, Лубак, ти гално си пиеш чеки, бе. Бей, бе, пияница. Абе, дай тази спокойна, трябва да я начешем, дай, бе. Дай смоката, трябва да задуши някой. Знаете ли, утре сутрин ще го кясна това. Аз вечер ти пише гап. За кафето, бе. Абе, нямам буси гап. Разкаре се. Имаш буси граб. Айде си лягна. Добре, че няма да свини, бе, майка. Искам да слагам възбужда. Само го паузират това, бе, няма да се махнат на Да, обичам, края. като нямаш сили, тогава ми става пат. Ауф, майка ти да ще насъра, бе. Трябва да плашеш, къде са войната, бе? Не, тя ще трябва, бе. Къде? 3 дена и На срам! пола, бе, Ние, на ба! пола. Айде, на пола, Айде, на пола, бе, на пола. Аз сме.
Мале, как Мале, мирише на какво бучо. става? Не съм аз, бе! Ама аз какво да направя? Бей, бей, че това ми това парцо беше бей. Това е дезинфекция, Бей, убива всички бактерии. Разкарай се. Пиш сам тук, бе. Мирише.